Донеси. Браво. Браво. Тук. Остави. Браво. Седни. Изабел. Къде отиде Изабел? Донеси тук. Остави. Долу. Долу, госпожица. Не се ослушай. Стой. Не. Казвай стой. Долу. Марс. Добре. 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 Глас. Браво. Изабел. Глас. Изабел. Глас. Добре. Добре. Долу. Стига. Стига. Изабел долу. Баба Изабела нещо не слуша. Тук. Марс. Тук. С мене. С мене. Марс. С мене. Не. Марс. Тук. Марс. Ученце. Изабел. Изабел. Де сега в страните му? Ще си будова. Браво. Ай. Е, там кончето се пасе спокойно. Няма го закачаме. Събраха на комшията овцете един път, ама ги въртяха в кръг, не ги хапаха нещо. Предполагам от овчарски инстинкт. Браво, Марс, браво, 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 момчето, браво. Ей! Значи, тя се омаря горе-долу 3 пъти по-бързо от него, ама тя е на 8,5, то на 1,5. Браво, браво. Остави. Изабелки. Остави. Това от нас.